6 септември знаете ли какво отбелязваме? Е, не мога в момента да се сета. Независимостта на България. Освобождението на България. Освобождението, мислиш, че? На 6-ти освобождението на кое беше? Български национален празник. На... как беше, отдавна бях ученик, но... на будителите мисля, че беше, но не съм сигурен. На 6 септември, тима забиваме, право не знам, не че сигурен, нам. На 6 септември, 6 чага помисля. 9 септември, 9 септември, 6 септември не го дава човек. Не, значи, нямам представа. А знаете ли какво честваме на 6 септември? От 20 години живея в чужбина, сега се връщам за първи път и не мога да ви кажа нищо. Не знам, забравя се. На 6 септември, не знам, питате нея. Знаете ли какво честваме на 6 септември? Подскажете ми и ще ви кажа. Свързано е с новата история на България след освобождението. След кое освобождение? От турско робство. А ние били сме поробвани. Разбира се. Създаването на обединението на князето в България и източна Румелия, създаването на българската държава. Да, на 6 септември се чества обединението на България и източна Румелия. На 6 септември? Съединението. Съединението на България. Съединението на България. Съединението, мисля, на България. Да, съединението. Да. Нали така беше съединението? Да. Съединението на България, да, между източна Румелия и княжеството България, за което, значи, има пръста Стамболов. Той е един от най... видните хора, които правят, които участват в самото съединяване. Съединението ли беше? Съединението, да. А знаете ли кой е Данаил Николаев? Знам, генерал. С какво го свързвате? Булевард има на него. За генерала има предвид. С какво го свързваме? Няма спомен. Данаил Николаев. Ами, по-скоро не. Мен не. И на мен не. Сигурно някои от тези, които пак военни, които са правили военните действия, защото са имало и война също така и принцип на държава не се съединява много лесно. Какво ви говори името Данаил Николаев? Не знам. Нищо не ми говори. Може би някой политик български. Името Данаил Николаев говори ли ви нещо? Не, съжалявам. Не. Ами не. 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 Данаил Николаев нищо не ми говори. Какво честваме на 6 септември? На 6 септември? Да. Честваме обединението на България, източна Румелия с княжество България. Благодаря ви. А името Данаил Николаев какво ви говори? Данаил Николаев е един от ръководителите на българската армия. По това време? Да. А знаете ли, че той е бесарабски българин? Не, това не го знам, но знам, че ако не е бил той, както е била изоставена българската армия от руските офицери, не е имало кой да го водят. Благодаря ви много.